Добър ден! След обед у нас ще е все още горещо, но ще видим и първите признаци на промяната на времето. До края на деня у нас ще остане предимно слънчево. Вятърът от север ще се усили. Над планините и над североизточните райони ще се развие по-значителна купеста облачност, от която на места ще превали и прегърми. Температурите ще се понижат 3-4 градуса под вчерашните рекордни стойности, но максималните ще са все още много високи, между 33 и 38 градуса. Понижението на температурите днес ще е слабо, затова ограничете до минимум престоя под преките слънчеви лъчи или ако е наложителен, вземете слънцезащитни мерки и пийте повече вода. По Черноморието също ще бъде слънчево и горещо. Краткотрайни заоблачавания ще има по северния участък. Вятърът от север-североизток ще се усили, но максималните температури тук ще са доста високи, до 34-35 градуса. Ще се усили и вълнението на морето, а морската вода е около 27-28 градуса. Над Западна Европа е разположен антициклон, който ще донесе по-слънчево и топло време във Франция, Португалия и Испания. Дъждовно ще остане в Великобритания и страните около Северно и Балтийско море. До края на седмицата в Западна Европа температурите ще продължат да се повишават, докато на Балканите от север ще дойде дългоочакваното захлаждане. В четвъртък понижението на температурите у нас ще продължи. Над Западна България и планините след обед ще превали и прегърми. В петък и през почивните дни на много места ще паднат валежи и грамотевици, като не са изключени и градушки. Максималните температури едва ще превишават 30 градуса. В понеделник дъждовете ще спрат, но ще остане по-хладно. Желая ви приятен след обед с Нова телевизия! Гледай отново времето напълно безплатно и в Нова Play – телевизия, която управляваш.